Уважаеми господин генерален директор на Българското национално радио, уважаеми дами и господа, скъпи колеги, благодаря ви за тази огромна чест, която на мен се падна тази вечер да бъда тук заедно с вас и да ви поздравя за този много голям празник. Цели 85 години Българско национално радио. Така сме свикнали с тази институция, така сме свикнали с радиото, че рядко си се замисляме какво ли пък е било преди тези 85 години. По някой път, признавам си, на мен ми се иска и аз да бях от онова поколение и така да завъртите едно копче и изведнъж оттам да потече най-важното в човешкия живот – думите. Еднакво чудесни, приказни и също така много опасни. Но тогава са минали много години, поколения наред са свързали живота си и кариерата си с тази хубава, голяма и, както каза генералният директор, стара къща. Най-хубавото нещо на Българското национално радио, че стана институция за тези години, че се е превърнал в институция независима, един остров, в който хората могат да работят, специалисти, професионалисти, да казват онова, което мислят, да не са подвластни на конюнктура и колкото могат и колкото им позволяват условията, а понякога и много повече, да бъдат честни пред себе си и пред своите слушатели, да казват онова, което мислят. Днес, ако се замислим, конкуренцията е много голяма. От всякъде информация, интернет пространство, от всякъде новини. Но всъщност радиото има най-важното качество, най-ценното. И това е достоверността на онова, което колегите, журналисти от програмите на Българското национално радио казват и споделят със своите слушатели. Старата къща е място, където не само се пазят архиви, където се пазят чудесни записи на музика и сега всеки от нас, като му потрябва нещо, първо се обръща тук към радиото. Но той е най-ценно със своите хора, с онези, които са оставили своя отпечатък и са свързали живота си завинаги с радиото. Аз съм сигурна, уважаеми колеги, че дори когато някой намери някакво друго поприще в живота си или отиде да работи на друго място, всеки път, когато прекрачва радиото, изпитва това чувство, което лично аз изпитвам толкова години след това, когато влизам в Българската национална телевизия, където е започнала моята кариера. Онова силно чувство, което човек изпитва, когато влезе в един асансьор и той тръгва много внезапно и с много висока скорост. Този трепет ще остане за цял живот, защото бацила на тези медии е влязал дълбоко в душите и в кръвта ни. Искам да поздравя специално и колегите от регионалните центрове, и малко да им завидя, защото когато отидете, например, в някой от тях, в Варна, Бургас, Благоевград, и съобщават, поканени са за едно събитие, тези и тези, казват, тук е и радиото. Те не казват някое друго радио. Значи другото радио може да си има име, дали то ще бъде локално или някакво друго с национален обхват, но като се каже радиото, радиото е Българското национално радио. Това значи институционалност, това означава авторитет и уважение. Искам да поздравя специално и колегите, които работят в секцията за българите в чужбина, една тема, която ми е безкрайно близка, която работи сега като вицепрезидент на страната и за които колеги има много големи планове през тази година, част от които вече имах възможността накратко да споделя и с генералния директор. А на вас, господин генерален директор, желая на добър час от все сърце, защото най-ценното богатство на тази сграда са хората, те го заслужават. Погледнете внимателно всеки един от тях. Те са различни, но са професионалисти, честни хора. Различни казвам, защото преди малко даже се сепнах, слушайки гласа на колегата от Хоризонт. Честно дума, не съм си представила, че така изглежда. До болка познавам този глас, приятно, но си мислих, че един... Приятно ли или неприятно? Напротив, много е приятна, но си мислих, че това е един достолепен, по-възрастен човек, с едно такова много сериозно изражение. А всъщност виждате един безкрайно симпатичен човек тук на тази сцена. И затова казвам, гледайте се във всеки един от тези колеги, които работят в тази прекрасна институция, а ние каквото можем отстрани, ще ви помагаме и ще бъдем на ваша страна, за да пребъде и в следващите поне 200 години. Благодаря и честит празник на всички!